Дойдох имам на врата шипове от дългото и продължително шофиране. Много често ми се усещах болка сериозна, но с няколко процедури вече повече от година нямам въобще никаква болка, не усещам нищо, чувствам се перфектно. Процедурата за шиповете беше с масажи дълбоко тъканни, не знам точно, за да не объркам терминологията, но подходът беше изключително професионален. Екипа е, мога да кажа, топ подготвен на високо ниво, знаят много добре какво правят и лечението беше наистина 100% ефект. Последната процедура, която съм си правил, е за намаляване обиколката на талията и с 7 процедури съм постигнал размер 8 см и половина намаляване на обиколката, което е страхотен резултат. Видимо след първата процедура имаше ефект. Тогава се свалят най-много сантиметри, а и всяка следваща процедура съответно намалява размера на сантиметрите, да го кажем. Най-голямото впечатление, което имам от Балнео и СПА Посейдон, е професионалното отношение на екипа, чистотата и хигиената, която поддържат, и атмосферата на домакините е на наистина изключително гостоприемно ниво. До този момент съм препоръчал Балнео и СПА Посейдон на много мои приятели. По-голяма част от тях вече са посетили центъра и няма нито един, който да не е бил очарован от резултатите, които са постигнати според неговите нужди. Балнео и СПА Посейдон е за мен най-отличаващия се балнео и СПА център в страната. Разполагат с изключително иновативна апаратура. Пак искам да отбележа, че професионализма е на много високо ниво и подхода към всеки един гост е много детайлен и стараят се колегите от СПА зоната да не пропуснат абсолютно нито един детайл от това какво лечение е необходимо да се приложи на съответния пациент.